Апарата е бах си фотографа, дете. Чакайте да Това няма да го проя. Чакай малко, бе. Ще го изтроиш. Супер си зле оплашена. Здрасти. Хело. Здрасти, Джипси, как си? Два апарата, че ако се снимам Голяма си гъжа. с позучи езектив. Само долу стъпа. Тото е целта. Ли. Веднъж ли? Ади, дай да спръснем пак. Не е било изтръсно. Явно. Още малко. Аре, ей, бах ти клипа, да че бъде аз. Чакай, вади иглата. Ще го превърта после. Какво да кажеш? Кога ще почне да му боле? Няма проблем. Здрасти. Бах ти. Махай на камерата. Севко е бахта в оператора. С две камери, кой като не снима. Снима просто го съм. Не го ли сега, нали? То? Заболя ли те? Сега вече не боля, нали? Ще държиш малко това така. Не боли сега, нали? Don't worry, be happy. Стой така. Още малко и след това. Де се мъчи да говориш? Тикат ли лигите? Сега като видя Стевко и взе да фърляш лиги. Сега ще се го предоставя. Бах ти, давай си. Мога с два апарата да снимаш. Като камера си. Ма трябваше да я открила. Я се обърна сам. Дай си езика отдолу. Я изплюй се първо така. Я изживори се с пепак. Аз може да ти една скула. Не може да плюе. Подоли се? Плюй се. Бах ти, какво странно. Чакай. Чифа влиза. Не, това ми... Плюй се. Ето и малко остана. Такова го е него. Изживори се с това. Тук ти другата чашка. Дай изплю се в тъс. Ма после за камерата искам език. Не мога да те. Сега не може език да е после. После...